Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Аз съм Кризис. Здравейте, приятели! Аз съм Кризис. Бум и днес ще имаме на Асфалт 8. Зареждаме половин час за тия глупости сега. Сега? Офей се едно да оправя тия простоти. Върнах се! Върнах се! И... Айде ти! Само половин час вече. What the fuck? Годините ми. Абе, не става боб. Чилай. Окей, започваме играта. Започнахме играта. Айде, бъде. Айде, бегай, че къписнаме тия тъпи глупости. Айде, бе. Плей. Както много епизоди на тая игра, много. Те сте ми казват, Кризи, снимай на други клипове. Да, дано изобщо да се чувам. Шалките. Хайде, зареждай. Нямам много време. Айде де. Camelot. Welcome YouTube. Аз 3, 2. Аз съм Ферари. Играта е много яка. Я включим на тая камера. На first person. Да. Продължавам за камера. Аз съм най-добрият шофьор. Добре, нищо не виждам. Ето трябваше да съм го направил. Опа, влизам там, където не трябва. Направих дрифт. О, е! Майко! Камъни, мамани! Камъни, мамани! Бързо тръгвай напред! Газ, газ! Тук има един остър завой. Дрифт! Добре. Фак! Уелке. Май така ще съм в състезанията да правя такива катастрофи. Майко, толкова натискам го целия. Майко, Рекса. Карам с 200 и нещо, тук взимам нито. Абе, за кой ли път вече почнах се прибирам? Аз пак да се прибирам. Какво ти говоря? Тоест колко още ще катастрофирам. И това е скока. Айде да пуснем от къде да направим. Его финиша! Файншлайн! Пак ли? Това е някаква мисия. Това е някаква мисия. 100%. Файн. Имаме 1500. Какво ще ги направим? Сега.
Плей. Състезания. Аз искам да направя тук едно нещо на колата си. Как да я ремонтирам? Ага. Карпак. Тия глупости. Айде бе. Тунинг. Това ми трябва. Сега, да видим Карпайн. Поне да е синя. Синя ще е. Правим един голям тунинг. Това, нито. Това. И. Добре, go. Да правим още едно състезание. Правим едно състезание. Хайде. Опа, грешка. Почваме. Хайде да почваме. Хайде, състезанието последно. Ето да направим още едно състезание и това да е за това. Нямам пари. Нямам пари път къде. Ма имаме хубаво нито, което е и първи левел още. Нико. Пет часа. 5 часа. Хайде. Аз съм... едно в едно. Не, едно в едно. Прибих първата си жертва. Май са от пътя, че не ставаш. Аз стана трети. Аз завивам на там. Мина по главната улица. Мани са чега. Взимам голямото нито. Айде на купон. Аз съм първи. Никой няма в моите морета. Айде да те видя. Ти си втори и аз съм... Ти не си първи. Но... Как ви... Завеяш ми много... Ойде бе! Как така? Ойде бе! Ой, мъжкът мине бе! Мани са бе! Самашка! Като те гледам много не ставаш. Опа. Ето, задминах първи, аз съм на първо място. Thanks. Айде по рампата! Включваме нитото! Прибих третия. Аз съм на второ място. Сега съм на първо. Това е дрифт. Опасен дрифт. Давам пак на нитро. Никой не е по-добър от мен. Защото аз съм най-добрия. Сега правим дрифт. Ай. Това не трябваше да се случва. Не. Айде бе, вие сега тук. Ще наднаса. И аз имам рампа за вас. Ако не бъдете на интерва. Айде мани са бе. Дай аз да съм втори бе. Уху! Лека нощ! Дясно. Че съм... Добре, айде. 5. 6. 5 съм. Айде да стана трети. Стой, кабриолет.
Айде, пет съм. Даже превалвам се за пето място. Голямото нито. И тук май е финишата и ще завърша. И пето място. И да, приятели ми, след това да е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се и не забравяйте да изпускате клипове. Благодаря, че гледахте. И следващото видео. Чао!